топ. На Гала и беше интересно какво са правили Меган и Хари през уикенда. Сега ще ти кажа, отскочиха до Европа. Страст. Да, имаха първа публична проява след близо, мисля, че 2 години, след като се оттеглиха като кралски особи, така да кажем. Присъстваха на Invictus игрите. Знаете, това са състезания за военни, бивши и настоящи, ранени по време на служба. Този турнир е основан от принц Хари и обикновено до сега той е ходил сам, като този път в Нидерландия. Той е отишъл придружен с неговата съпруга Меган. Да, дори са се включили в състезание с мини колички, с шофьори дечица, както виждате в момента. Той винаги е подкрепял и участниците, събира се със семействата си, но сега това е по-специално събитие, защото и Меган е там. Не само тя при самото откриване на церемонията в Хага се качи първа на сцената и така добре засвидетелства тази любов, че просто може ние всички жени да ахкаме и да цъкаме с език. Как е засвидетелство, като я помниш сега? Как се възхищава на Хари? Какъв всеотдаен баща, човек, филантроп, въобще какъв живот водят заедно, влюбени. И естествено, че се грижи и за семейството, и за всички хора наоколо. Естествено, той отиде, прегърна я, целуна я, на тръгване, когато тя слезна, той се качи да държи реч, каза: "Благодаря ти, любов моя." Между другото, те... Това е... Тези игри, тези състезания са особено така емоционални за тях, защото те за първи път се появяват публично още 2017 година в Торонто, на това състезание. И те отиват на състезаните, след като бяха, вие знаете, че те ходиха, посетиха кралицата за първи път. Сега уикенда ли? Ами преди това. И така има някакви леки притеснения, защо са я посетили, тя вече на години, но за пореден път не доведоха Лили Бет. Тя, кралицата, не познава Лили Бет. Да, нещо, което трябва да се промени. Кралицата си е виновна, че не си познава в момчето. То живее в Америка. Аз предпочитам за любов да говорим вместо за кралицата. Какво ще кажете? За неговата любов. Аз вече не мога да повярвам. За толкова двойки разбирам, сега няма да го кажа, толкова двойки разбирам от общественото пространство, които изглеждат много щастливи и също време разбирам някакви неща, които отзад колисите се случват. И сега тя какво да излезе да каже Меган? Ми той Хари не е много добър в леглото, имаме своите проблеми, обаче тук сме се събрали на тези игри, затова то е супер. Жора, всяка двойка зад колисите се случват неща, ама това не значи, че не се обичат, може би пък... Може би да. Добре, вярваме в любовта. Супер е всичко. Вярваме в любовта. Аз бих казала, че човешките отношения са...